Доста дълга среща. Комисията от наша гледна точка трябва да бъде създадена, така че да не поражда никакви съмнения, никакви допълнителни идеи, допълнителни въпроси. Тя трябва да е единствено и само комисия, която се занимава с прилагането на европейските стандарти в областта на правосъдието. Това е моята позиция. Този спор водим, водихме спори за човек. Ще поискате ли от тебе на Делян Пеевски в комисията? Не е моя позиция да искам персонални решения. Това, което мога да направя, да предложа принцип и да дам пример за прилагането на този принцип. Принципа е в тази комисия да влезат хора, които не са разделящи. Аз също съм разделящ, както беше казано правилно трибуната на събрание. На мене също ми тежат определени митове, легенди, казвам аз, други хора казват, че това е вярно. Затова стоя настрани и опитвам да помагам отстрани. Мисля, че това да покажем, че сме способни да направим крачка страни. Да оставим процеса да се случи по най-неутралния начин, така че всеки да може да участва в него. Господин Пеевски, готов ли да направи крачка страни? Това е тема, която трябва да поставите на него и на ДПС. Аз не мога да правя изявление от ничие име. Това, което казах и друго от трибуната, е, че вероятно ще трябва още малко време, за да видим целият този процес, как не е добре да се случи. Вие запознахте ли се с предложението на ДПС за конституционни промени? Прочетохте ли ги? Много отдавна, още когато се ги обявиха. Къде съвпадат вашите идеи и къде се разминавате? Това е въпрос на много насилен разговор, който ще трябва да се води на експертно ново в комисията и в момента не искам да влезам в него. Аз морален съм. А как комисията? Никого не съм. Не съм се опитвал да бъде. И не смятам, че тук е. И не смятам, че тук е на тази каза нас. И между другото ще ви припомня, че това е което казвате, че другото не е само. Тук не е съм. И не трябва да бъде. Само трябва да бъде и нашата грижа е просто да направим така, че тази държава да има направен за който да не бъде. То мой и не това ще. Доста емоционални са разговорите. Вътре чукне си пъде по масата. Не. По отношение на промените, говорихте ли да се раздели Висшия съдебен съвет? Примерно, вие споделяте ли? Аз мисля, че това е консенсус. Има го в програмата на ГЕРБ. Има го като заявка дори от Възраждане. Има говорено от БСП. Нещо, което ние сме говорили, нещо, което било подобрено от ДПС. И най-важно е нещо, което е стандарт европейски на Венецианската комисия. Аз мисля, че от 15-та година ясно ще трябва да се случи. Как ще обясните на избирателите си тези срещи с господин Пеевски? Добре, обаче някаква промяна има ли след разговора? Няма нито една гаранция. Нито една гаранция съм сделала, че няма да се случи нещо. Всичко трябва да направим, така че да гарантираме, като не видиме те, че продължаваме да си, но да знаем. Поискате ли вътре на тази среща, господин Пеевски, да се оттегли от тази комисия? Трябва да разчитаме на това да се борим. Другите гарантии, както могат да бъдат. Ако се слушали, знаете. Търпите критик от другите партии, че сте потърсили за подкрепа само ДПС. Добре, от тази среща нещо разбрахме ли се? Не, спорили. Не, много.